Уважаеми дами и господа, здравейте! Антон Асакан, водещ на Медии Радиа. Втори ден. Секунда. Всички видове тротинетки на територията на София извън София без търговска част и рекламна цел. Вътре отново. Каква ни е целта ли? Целта е естествено, тъй като не успях да съм си забрал ръкавиците, взех една трубичка, малко единично. Но се извинявам при IT сектор на телефрикият медиа е така. Това е което мога да кажа. Защото е доста неудобно. На втори ден така се случва. Не че нямало работа, но културата на Ърта е Real Something in the Life in Bulgaria. Само секунда. Ами, за жалост не съм сатива, по този начин ще го правя. После ще видите на готово, като изсите на топка, там което е на култа. Много се извинявам. За жалост трябва да импровизираме. Такова ми е наръжното. От разговорство. Има работа винаги за столичен община. Да, културната държава е столица за почитване. Не е интрига това нещо. Това мога да го гарантирам естествено. Просто някои хора не могат да се изразяват политически, анализаторски. Има листа за подреждане, като се изчисти всичко в планината, гората и така нататък. Не че няма работа, социална политика и така нататък. Има 5 по 525 проекто предложение, плюс реагираме на проекто предложение на ДПС. Но се извинявам, това не е два пъти кашляне за потвърждение, защото се извинявате. Само като не си стърна една пъти. Има и семки, но какво ви кажа? То е нормално. Така. Също така с сградите, никаква рекламна цел, никаква рекламна част, никаква търговска земно-земя има някаква свързаност, абсолютно нищо такова. Оп, чисто. Втори ден. Няма табела. В Министерството на образованието няма обучителни програми, които са наложени допълнително подрастващо поколение, без обидна форма. По правилен начин и така нататък и така нататък. Защото го правим нарочно ей така и аз така, ей така ми изчезна френското мерено или да, образно казвам някакъв модел. Това, което мога кажа, но винаги съм с нюрчански номер с двоен километраж спрямо 7 серия на 3500 кубика относно кола. Патата безопасност всеки ден естествено на инжекционно. 5, 10, 15, 20 годишен модел. Относно филми, не плащам не е посока психиатри, спрямо психиатрите също, спрямо реалността, че не владейте познанията, лично съхабите, за такса сграда, битови сметки, спрямо стандарти, параметър, такъв като мен, който е пострадал последните 7 години, за му на системата, да не коментираме, за противозаконни арести спрямо мен, спрямо грешни решения, спрямо непроверена информация, колко така 9 пъти съм отсъмрял. За жалост така се е случило за 9 месеца. Така се случва. Но за думите, винаги заличавам по правилен начин, всеки прави грешка, обаче после се плащат. Това, което мога да кажа. Всичко добро. Но само да кажа нещо за Държавна агенция безопасност на движение по пътищата на национално ниво. Много ниско в София. Район, т.е. точно община. Спрямо район, кместо много ниско. Спрямо хората, много ниско за битови сметки. За етаж на собствено много ниско, да. Спрямо телекомите и енергийното дружество след 2017, много ниско спрямо тези и колцовен център. И ще ви кажа как се спрямо отлично и как няма никакви проблеми. Просто аз се занимавам с чужди сметки, те да се занимават дали злоупотребяват със себе спрямо тях. И всичко е точно, това, което мога ви кажа. Всичко е добро. Аз бях Антона, на водиш Меди Радиа, допълнително. Добре, аз не ги разбирам. Акредитиране естествено, не РС, законно правилно. Всичко добро.